В днешния ден нямаше активности, затова решихме да посетим статуята на Христос, един от символите на Лисабон. За организацията се погрижиха Любо и Джули. Малко мязаната е в Рио де Жанейро, ама може би така ми се струва. Този мост също да ви е познат? Може би ви прилича на Голден Гейт. Разделихме се на две групи, докато първата група се наслаждаваше на гледката, втората имаше време за снимки и сувенирчета. От заниманията на Джули и Митко може да разберете колко дълга беше опашката, но гледката със сигурност си заслужаваше. И тук отново беше време за малко клипчета и снимки. И още една последна снимка с лошо качество, в която единственото разпознаваемо е лъчезарната усмивка на Митко.